Едни от най-красивите сгради в Русе са построени по улица Александровска. Зданието на братята Папа Маноли е издигнато през 1897 година по проект на полския архитект Едвин Пиатрицки. То представлява архитектурно бижу, което днес има статут на паметник на културата от местно значение. Преди да дойде в Русе, Едвин Пиатрицки бил главен архитект в Силистра, където построява сградата на педагогическото училище или днешната художествена галерия. Когато идва да работи в Русе, братята Гърци, Папа Маноли го наймат да проектира тяхната сграда. Братята Гърци живеят много отдавна в Русе. Още преди освобождението, те представляват немалката гръцка общност в града, която има значителен дял както в културното, така и в икономическото развитие на града от освобождението и след освобождението, чак до Първата световна война. Те имат голяма мелница, разположена на брега на Дунава, в близост до днешното русенско пристанище. Тази мелница е построена през 1868 година и те двамата управляват голяма търговия по река Дунав с зърнени храни. И не случайно сградата, която строят тук, в самия център на Русе, е направена с оглед да приютява не само стопанските им нужди, но и да бъде тяхно жилище. Сградата представлява две съединени къщи-близнаци. Половините на зданието са разделени от висок тунел. Две огледални едно на друго стълбища водят към жилищните етажи. На първи етаж са били канторите на двамата братя, а в сутерена са се намирали складовете за зърнени храни. Двамата братя имат участие в някои други стопански инициативи в града и техният напредък е доста забележим. Но се случва така, че през 1900 година в тяхната мелница избухва пожар, защото гръмва парният двигател на мелницата. Той е един от първите парни двигатели, поставен в фабрично заведение въобще в България. И тогава именно русинската общественост излиза с призив правителството да обръща по-сериозно внимание за безопасността на работещите в индустриалните предприятия. И именно този инцидент е поставен началото на така нареченото социално-трудово законодателство в България. През 1906 година в България избухват антигръцки вълнения, породени от размирици в Македония, където загиват невинни българи. Тогава във Варна, Бургас и Русе започват бунтове. Гръцката общност в Русе била принудена да напусне града. След заминаването на братята Папа Маноли, къщата става собственост на големия търговец на платове Светослав Беев. В края на Първата световна война дядо ми семейство от Горна Оряховица идва в Русе, тук мести своя бизнес и първата сграда, която купува, това е тази сграда. В нея е живял, точно на втория етаж, но след една година прекарана в сградата, като човек живял под Балкана, е казал, аз не мога да живея в къща без чардак. Съответно тогава купува друга къща на мястото на новата поща в Русе, а тук втория етаж го отдава на унгарското речно плаване, самобили наематели, а долу на първия етаж е бил неговия магазин до национализацията 1947 година. Търгувал е както с български вълнени платове, така и с английски, унгарски, италиански и не само вълнени, всякакви платове. Тук е търгувал с това. А в другата сграда е учредил акционерно дружество Риглер,
което също така е бил основен акционер до национализацията през 1947 година. В рамките на няма и един ден се отнема всичко. След това сградата, доколкото аз се спомням, долу беше магазин пак за платове Златно Руно. Горе беше управлението на Армак и на пенсионното осигуряване. За съжаление, много от уникалните неща, красотата, която го имала в началото на миналия век, беше унищожена и заличена. Говоря за стенописи, дърворезби и т.н. Но поне като цяло беше обитавана, стопанисвана и беше прилично състояние. Внукът на търговеца Светослав Беев се надява, че Русенската община ще потърси европейско съфинансиране за реставрирането на половината от сградата. Другата половина от къщите близнаци на брате Папа Маноли днес принадлежи на русински бизнесмен и политик. Преди 2 години тя претърпя основна реставрация и фасадата на сградата вече в целия си блясък. Трудно беше. Трудно, защото всички сгради, които са в Русе, много малко са бред на пръсти, които не са боядисвани. Когато не е боядисвана пластиката, каменната пластика, декоративната пластика, по фасадата не е боядисвана с бои. Тук, например, за този обект, 3-4 пласта бои имаше и то пластове дебели, с което не затрудни най-много при реставрацията свалянето на тези бои. И вече изваждането на оригиналния камък, който е на нашия крусенски варовик. И имаше доста проблеми, но го възстановихме и получи вече така автентичен вид, както си е бил на времето, когато е направен преди 120 години и повече. В момента на приземния етаж работят магазин за облекла и парфюмерия. Фасадата на сградата си остава една от най-великолепните по улица Александровска и ежедневно привлича интереса на туристите.